Представя си сега тази бура да ми спре интернет. Здравейте и честита нова година за всички слушатели и тези, които ни гледат, които са всички от Discord. Основно да сте живи и здрави и роднините също, които ни гледат. Вярната фен група в Дискорд. Време е да направим една равносметка на Fictiontopia канала. Ставаме на една година. Ние всъщност февруари месец ставаме на една година. Нали така? Ами, февруари неофициално, мисля, че март официално, когато го кръстихме Fictiontopia. И всъщност февруари си избрахме книгата, която само ние двете четохме. Тогава нямаше гласуване. Харесахме си тази книга. Това е книга на който иска да идва. Да. Като се появиха повече хора, масата възрупта. Минахме на демокрация и сега има даже и опити за преврат. Да, мъчат се нещо. Ами добре, да видим какво тогава четоха членовете на канала. Близо 50 човека сме в Fictiontopia, погледнах. Не знам всъщност 50 имаме ли, но към 50 сме станали. Чакай да погледна. Не През съм ги година. гледала. Ами аз в онзи ден мисля, че се опитах да първе едно око да видя. 47 сме. Добре. 47, да. Да кажем средно 20-30 човека през годината. Колко десетина да са се появили в края на годината, нямам представа. Ами, долу-горе, да, като имаш предвид, че имаше един момент, в който може би като достигнахме 30 човека, и ние и двете спряхме толкова да говорим в социалните мрежи говоря, иначе нали, в видеята си го споменаваме канала винаги, но в личните ни социални мрежи просто спряхме да споменаваме Дискорд канала. Даже имаше няколко човека, мисля, че в едно от видеята бях споменала, че е избрана книгата за книга на месеца и имаше хора, които ми писаха налично: ти защо мълчиш и не казваш за този канал? И аз тогава се усетих, че наистина се превърна като нещо, което вече е достатъчно развито. Освен не знам, когато избираме книга на месеца, да пускаме ние пускаме всеки път в Инстаграм, мисля, че обявяване какво сме избрали да четем, малко повече информация. Не може да сме пропуснали. Да. Но освен да даваме малко повече информация, канала още е в крайна сметка млад, отворен за нови членове, ако искат да идват още. Някой беше пуснал в Фейсбук всъщност групите че там четеме фентази, изведнъж нахуха 10 човека рязко. Аз даже тогава се чудех какво се случва, влизам в Дискорд, всичките канали светят. Тоест всичките теми, чакай, канал, тема, аз вече. Да. Но така, добре, да не се отклоняваме много. Какво четохме през годината, но тук първо искам да кажа като препоръки хората, които са в нашия канал, кои книги най-силно са им направи впечатление през годината, които са си харесали, извън тези, които сме избирали за книга на месеца, защото пък много от хората нали, са се включвали в средата на годината. Откъде започваме? От Джон Гуин. Мисъл, първо Кърлито е написала гняв ли е? Злост. Предполагам, че така се превежда. Е злост на български при нас. Защото ми е написала на английски рад, като гняв. Но мисля, че си е злост. Или има книга. Чакай, те как бяха цялата... Май имаше... Дали не е втората това? Не. Я провери бързо тогава да не заблуда някой. Чакай. Джон Гуин.
Така. Добре, да, аз продължавам нататък, докато търсиш, освен Нефритен град също е бил упоменат. Ами, това е четвъртата. Окей, значи ще си почакаме. Да, това е Окей, четвъртата не е част. първата, но Не, да, със сигурност да, е това. мисля, че все пак поредиците добре се котират, особено тази за кръвно заклетите е упомената от няколко човека. Гладът на боговете, фаворит тук, книголазеца Додо, синоптика на канала е споменал също. На мен също много ми хареса втората от кръвно заклетите, Гладът. Ти прочете ли я? Не съм, аз съм още на първата. Ами, втората е още по-хубава, лично за мене. Окей, Кръв на Цветал Пристан. Книгата, която всъщност ние с тебе си направихме Buddy Reading януари и след това решихме да направим канал. О, Ако си да, верно. мисля, това ни беше първата книга за 2025 година. Точно така. И после Виктория бяха избрали. Да. Точно така, първата книга, която четохме заедно, първата книга на Фикшънтопия. Кръв на Светъл пръстен. На мен на Кръв на Светъл пръстен е сред топ книгите на 25-та. И на мен, ама това мисля, че вече съм го казала няколко пъти. Между другото, вчера, точно да, се замислях как не спрам да хваля едни и същи книги и препоръчвам едни и същи книги. И вчера, когато гледах и твоето видео с препоръките 10 книги, и сега слушам и 100% покриваемост на вкусовете. Ами то е нормално, това са били книгите, които са ни вълнували през въпросната година. В смисъл за какво да сега да седна да говоря колко беше яко колелото на времето. Това беше преди 100 години. Не знам, ако си направя сега една равносметка за последните 5 години, защото много се чудех дали да се захвана с нещо такова, след като Инстаграм профила ми направи 5 години. И като се върна назад, леле, но няма как да сравнявам тогава онези книги, онези оценки и настроения с сегашните. Ако трябва да се замисля, единствената, която и към момента не пада в класацията ми любими автори, любими книги, любими фентазите и въобще всичко най-най-най, това е единствено и само Робин Хоп. Единственият друг, който се изкачи в класацията и измести, примерно, Джордан и Сандърсън и Абъркромби, това е Ериксън от тази година за мене. След като му завърших поредицата обаче. Исках да я завърша до края, за да видя наистина той ще успее ли да се справи с това чудовище, наречено Малазанска книга на мъртвите. Стефан е казал в препоръки Сакатия Бог. За него това е фаворита на годината. И аз го разбирам и сега това го бях казал, че няма как да препоръчам на някой да прочете Сакатия Бог, защото това реално е последната книга в Малазанската книга на мъртвите. Но е много яко, понеже много хора не могат да си завършат като хора поредиците. Или ние просто не обичаме завършиците и краищата на някоя история, не знам. Аз определено имам проблем с финалите на книги. Аз имам проблем с повечето дълги поредици, защото винаги, когато Малазан към момента ми е изключение, но дългите поредици в един момент се изчерпват. Може би при Малазан предимството е това, че проследяваш много герои, няма как да ти втръсне самата тяхната история и личната. Имаш и различни нации, същества и така нататък. Може би разнообразието е това, което спасява тази поредица, но когато съм чела дълга поредица, която да кажем за двама герои главни, в един момент
нещата просто се изчерпват и стават банални. Поне аз Ами, имам този проблем с тенденците. да, да. То с трилогиите понякога втората книга е една по-бавна, докато дойде третата с всичките обрати и завършване на история, нали? Мгм. Пък един труд от 10 книги, може да си представиш, че няма как да няма някъде някаква слаба част. Мисъл, където историята може би да се затлачва повече, но наистина при Ериксън не се усети това, защото си нацки много места, с много различни персонажи и непрекъснато се нещо много се случваше. Точно си мислиш, че си схванал цялата работа и сега ще почне да се разплита и той те отвежда на някакво съвсем друго място и ти изпраща в трета глава. Да, и се появява някой бог, който заявява, че това всичкото е негов план и всичко върви точно както си го е мислил. Ти пак вигаш на парцалите, то сега кой е? Да, а там някъде другаде, на другия край на континента, другия бог се подхилква, нали, ехидно и си казва, ти така си мислиш. Но, да, всичко там е много мащабно, наистина. Добре, продължавам нататък. Само да кажа, въпреки че е толкова Ай, мащабно, изграждането на героите изобщо не е куца, защото за мен той се изгражда героите достатъчно добре, за да ти да им симпатизираш, да ги харесваш и да. да четеш жадно какво ще се случи с тях. Някой беше написал някъде, че му голяма част от персонажите, примерно, му се сливат и са му еднакви. Значи при основните, аз това не го усетих, но като казвам основните, имам предвид баш шефчетата, нали? Сега възможно е в армията да има някои хора, които да са ти еднакви като разсъждения с други, но това да са примерно 10 човека, а не повече. Нали? Всички останали за мен много ярко си се открояваха и не съм ги бъркала като характер с друг. Mm-hmm. Но въпрос на възприятие, не всички я харесват. Съм забелязала, че за някои хора просто не е. Ето няма как. Аз винаги съм го казвала, няма как да харесваме всички едни и същи неща. Дори Да, когато четем едни и същи книги, и това сега и в канала съм го забелязала, всички забелязваме различни неща и всички ни прави впечатление нещо различно от книгата. По различен начин ни повлиява и емоционално. Изобщо всички сме различни. Просто няма как да харесваме едни и същи неща. Въпреки че с теб имаме някакви препокривания от към вкусове, пак аз съм имаме... забелязала, че дори да сме харесали едни и същи книги, в смисъл да кажа, ето аз харесвам тези книги, ако и на тебе са ти харесали, значи нашите вкусове се препокриват и ти мога да разчиташ на моя съвет или мнение. Да, обаче и това не е така, защото в дадена книга, която и двете сме харесали, ние сме харесали различни неща. Мисля, на тебе са ти направили впечатление едни неща, на мен са ми направили впечатление други. Тоест следващата книга, която аз ти препоръчам, заради нещо, което съм харесала, на тебе може да не ти хареса. Това пак няма никаква гаранция. В смисъл, късмет, опитваш и толкова. С препоръките е така. Но Да видим колкото какво друго има там и в този всичко свят. да е, все пак има някои наистина си изпъкват. В смисъл, заслужават си славата. Съгласна съм. Аз се подготвям за финалните две книги, които трябва да прочета веднага, една след друга. Едни 2000 епични страници. Но тази година я приключвам. Действително, последните две не ги бави много. Мисъл, то няма как да ги забавиш. Тя девета книга Прах от мечти свършва в нищото и втора започва с как се изтръскват от праха и почват да се броят кой е жив, кой не е. Добре, Поли е посочила като любими книги през годината Лебедова песен. Това мисля, че е дистопия. Доста голяма тухличка. Столнар, Ловецът на хвърчила, Карта от звезди и сол и Ловецът на светулки. Много ловци. Между другото, тук тя
е посочила се такива, които не са... Тя не чете много фентаси. Чете, но не е така като нас. Но е хубаво, че така има и разнообразие в канала и четем и други книги. Принцеса Донът е избрала за любими книги. Ще го карам по никнеймо. Разбрах, усетих. Волята на мнозина, Левиатан се пробужда, моите приятели, тайната на тайните, нашето вечно утре. Това е. Ето, това е. Те са се тухли. Да. Волята на мнозина беше от хитовите заглавия, според мен също през годината. Моите приятели, тайната на тайните, която тайна аз май не много тайно ще я пропусна. И аз не съм. Моите приятели нямам смелост. Нали на Бакман? Да, да. Ами тя не е тежка. Нямам някакси смелост. Въпреки, че Просто стана сериозен фаворит на много хора през годината, не знам, аз започнах от другаде с Бакман и други книги ми станаха на мене любими и моите приятели не можах да оцена така, може би по достоинство. Вече ми се стори скучна, не, но някои неща просто вече не ми бяха толкова интересни. Павлинка е посочила Абъркромби и оттам нататък всичко останало и бледне явно. Аз я разбирам. След Абъркромби е слънчево затъмнение. И останалите книги. Яна е посочила Мрак на Емил Минчев, с което ми напомня и на мен да си завърша поредицата и на мен ми остана само Мрак от поредицата на Бънк Ромеро. Книголазеца Додо. Червени морета над червени небета. Скот Линч. Това е, мисля, че втора книга от поредицата му за Локи Ламора. Много се говори за тази поредица. А тук се изчерпали някъде и другото нещо, което в мен все още така ме възпира, е, че и тя е незавършена. Мисля, нямам представа да е завършеност на книгите, обаче, доколкото знам, и там има някаква драма около автора, не знам здравословни проблеми ли са какво, но не е докарана до край самата поредица. Значи Скот Линч го е упоменал и синоптика. Много ми се чете, но какво да правим. Може би да кажат в коментарите дали можем да я прочетем и дали последната книга, която е излезнала, свършва с някой отворен край, от който да откачим. Гладът на боговете. Джон Гуин също отново. Те на синоптика и на книголазеца малко се припокриват. Дяволите са упоменати на Абъркромби. Осквернения съд е казал също така Пешо. И качество Ландия съм си записала Додо. Това също мисля, че е дистопия. И това са майче повечето неща. Джон Гуин насякъде. Горе-долу. Абъркромби, дали заради дяволите или някой друг е започнал тази година от друг мотив. Пав, мисля, че миналата година започна с първия закон и то и аз няма да забравя, като започнах с първия закон. Нищо, нека става популярен и с старите си книги да се чете, за да върви тук издаването, да не се зацикля, защото ако някой спре да издава и че е по средата на някоя поредица, съм склонна да коля. Ще скандирам имената им пред сградите на издателството. Аз изключително много се радвам, че почна повече да се говори за Абъркромби, защото да, мисля, че аз когато четох първия закон, не беше толкова популярен и ние доста сме го обсъждали в канала за това, че като цяло издателите, които към момента го издават на Сиела и Колибри, при всички те е имало проблем с разпродаването на тиража. И дори при издаването
Нали, пак е някакъв вид преговори с издателството, дали да затворят пак едни пари в Abercrombie, които нали, седят така да не се продава самия автор. Изключително много се радвам, че той в момента отново е популярен. Видяхме колко бързо се разпродаде и тиража на Дяволите общо взето за Да. няколко дена и Сила пуснаха съобщение, че ще има допечатка. Има и нещо друго според мене. Сега Дяволите получи много силна реклама. Мисля, и тук в България, защото преди това аз, честно казвам, не съм виждала много и в профили в книжни, както и от издателства, които последните 2-3 години може би се засилиха като присъствие в социалните мрежи. Така не съм срещала усилена реклама на автора. А, а пък сега с Дяволите беше доста по-засилено. Може би защото и също ще има екранизация по тази книга, не знам, но добие и повече И, конкуренция. Това си има значение. Между другото, аз за Аберкромби отново бях слушала само от външни влогъри преди и единствено си спомням, че следях канала на Ру в YouTube, когато тя препоръча много силно Аберкромби и понеже тогава общо взето така, каквото е била препоръчвала и съм чела ми е харесвало, аз започнах да го чета и Даниел също ми го препоръча. Никъде друга да не бях срещала в нашите, нито в така е, Инстаграм, нито да. в YouTube, никъде. А пък сега, когато така наречените книжни среди вече са всъщност онлайн и не са така тихи, кротки и скромни, ами рекламата направо пръщи Сега, напоследък. когато е модерно, не, сега вече е модерно да четеш. Вече се чува повече. Няма лошо, защото много книги ще получат сега своя шанс. Мисъл, ако, разбира се, читателите успеят да оцеят кухите реклами от тези, които наистина си струват. Много се Завръщат се, възмущавам. завръщат се някакви заглавия, които са си класически, както примерно ето сега Робин Хоп отново ще я видим на българския пазар. И ги чакаме Артлайн. Аз лично, знаеш, той Пешо няма търпение да чуе плана на Артлайн за годината. За мен лично плана на Артлайн вече е оповестен и нищо друго от това, което ще излизат от тук нататък, не ме вълнува чак толкова много. Каквото дойде, добре дошло, ако нещо ми хване окото. За мен номер едно е това, че те ще издават Робин Худ. С това приключва за мен целият, как да го кажем, мъчителен процес в очакване, нали, сега какво ще идва, какво няма да идва. Аз Единствено, чакам да наистина видя каква надявам, корица че ще сложат, но имаше в някоя от групите, бях мернала между другото. да, но са написали, нали, че това не е краен вариант, т.е. може да има някаква промяна, не се знае. Иначе аз се видях Те не се снимката на. знае, но честно казано, каквато и да е корицата, аз така или иначе ще се взема всичките книги Абсолютно да. на Робин Хоп. Даже моята прогноза е, че през 2026 може да видим още възстановени поизчезнали заглавия. И много ще се радвам наистина, ако Аз тази година твърдо съм решила първо да си наваксам с започнатите поредици, които са тук в къщи, които имам като книги и съм оставила и да се върна към тези, които исках да чета, защото много ми се измести фокуса тук последните година-две. Постоянно нещо ново излизаше. Аз естествено исках да го прочета. Дали заради целия шум, дали защото все някой ще се намери да го препоръчи, да каже, това е страшно, не трябва да го изпускаш. И аз викам, добре, понякога. За които не съжалявам, защото ето, примерно, бях се запънала за Осквернения съд. Как? Няма да го чета това. Още един автор нов, още една поредица от не знам си колко книги. Няма да го чета. И накрая Ана ми изпрати книгата.
Нали, казваш, ще го четеш. И не съжалявам изобщо, защото страшно много ми хареса. Това ми е една от любимите книги за годината. Обаче искам да се върна към а, тези заглавия, които по-рано си бях наумила да си прочета и най-накрая да ги прочета. Защото колкото и нови да излизат, не всички са топ. Нали? Така е. Аз съм изключително благодарна, между другото, на Дискорд каналите от миналата година, защото успях да се предизвикам и така като теб да прочета неща, които по принцип нямаше да хвана сама да прочета. Но дали защото бяха избрани като книга на месеца, безбройните книги на месеца във всякакви различни варианти, ретро и какво ли не, защото примерно така прочетохме и Слънцата. И на мен Слънцата много ми хареса. А, И на мен. но да, благодарна съм, защото наистина посегнах към книги, които по принцип нямаше да прочета. Аз не бях чувала за Алистър Рейнолдс, честно казвам. Мисъл... Аз съм го виждала в И не се правила читалището. получване в фантастиките. В читалището я имат, между другото, съм я виждала книгата, обаче съответно тя се е доста старичка и просто ме минавала така пред очите. Никога не съм се замисляла да я хвана да я чета. Ами за Даже дори връщане когато... и хиляди сияйни слънца, те не бяха фентази и все пак се избрах четене и айде за връщане беше окей като роман, но аз не знам другата дали щях да я хвана да я чета, ако не я бяхме избрали. Смисъл за слънца, за хиляди сияйни слънца. Да, и аз също, защото предимно чета фентазита и нали, научна фантастика. Просто нямаше да намеря време. На мен това ме е проблема, че когато искам да изляза от жанра, не намирам време да изляза от жанра. Винаги остава Не ти се някъде излиза. в страни. Да, аз съм много зле с TBR-ите. Като цяло и като тебе съм, нали, като излезе нещо уау и затова и трудно си стопявам все още всичко, което съм натрупала вкъщи, нали, купено, защото продължавам да чета новото, което идва и старото много малко се връщам назад към старите, които вече притежавам, макар че имам някакъв напредък там. Та по същия начин е с това, което е извън фентази жанра. Просто да го отлагам и оп, то дошъл новия месец, нали, нови книги на месеца, нови заглавия, които ми хващат окото и пак отлагам и така винаги по същия начин и с класиките. Много искам да прочета някои от класиките, които не съм чела. И всеки път си казвам, нали, ето, трябва да почна една класика поне нали, в месеца. И както съм сега с книгата от декември, която довършвам тези дни. И да, и винаги съм назад и почвам да наваксвам и после почвам да избутвам другите неща. И да, никога не ми стига времето да спазвам някакъв... Не разковничето с TBR-ите да си правиш TBR от 2-3 книги за месеца и да кажем едната да си избрала да е класика, другата някоя тухла или там каквото искаш, а не 10 книги като мене, защото аз съм си написала сега 10 книги, които ще прочета през януари и познай за момента колко от тях съм прочела. Смисъл, за момента са само 2. Защото се опитвам да довърша поредица, която съм започнала от ноември-декември, Хари Потър. Не мога да се откъсна. В смисъл, никакъв шанс, докато не я изчета до край. И това естествено измества останалите неща така леко настрани, но от следващия месец няма да са ми толкова амбициозни целите вече. Така че ще се настроя по-лежерно. Една класика, една от тухлите, които разполагам тук, книгата на месеца и оттам насетне каквото дойде. Мисъл на... Според настроението, според каквото е излезнало или не и каквото искам да хвана от купищата вкъщи, не знам.
Защото Мен очевидно ме- планове имат голямо сгромолясване. О, аз и TBR-те по принцип много пъти съм го казвала, защото не се разбираме, защото аз чета и много спрямо емоция. Ето сега след дяволите и искам да чета и Маджика, ще четем и Магът и Магът обещала съм започва скандал. сил. Не, че сега те подкуква. Ама този е любопитен за четене. Да, аз Определено. по принцип Бъде различен. го гледам още как са го издали. Даже много се изненадах. Добре, айде да поговорим какво сме избирали за книги Да, на месец пак през съм поняла. миналата година, защото Да, това е продължение на този разговор. да. Така, януари ние с тебе четохме Кръв на светъл пръстън. Февруари беше Алената пеперуда. Да, да. На... Да, Единствената романтична книга в канала. Между другото, ние нямаме други романтични. да, чели сме други романтични, но просто между другото няколко човека, които решаваме, нали, че ще четем нещо заедно, като книгата на Азраел, но тя не беше книга на месеца, си беше Да. нещо странично, което често се случва в канала. А, да четем нещо друго. Март месец какво избрахме? Петият Аз не ги сезон. помня. То сега този тефтер, къде съм го забичкала? По месеци не ги помня точно как беше. Или за стария тефтер. Аз си записвах. Ама то, нали, 5 пъти смених тефтерите. То това е проблем. Тук януари съм. Сега февруари обаче къде е? Дали е тук? Чакай да Февруари видим е сега. ясно. Март всъщност. Чакай да видим. Трес. А? Не е ли трес? Петият сезон кога четахме? Чакай сега. Петият сезон. Трябваше да взема очилата. О, Боже. Значи април месец съм си написала, че сме чели Хиляди сияйни слънца. Значи Да, месец е бил петият сезон. Не може да е била Трес. Трес е била май месец. Май или юни. Тя лятото някъде беше. Не, март бе. март съм я чела. Аз си гледам по това. Март е била трес. Да, На бе. Бранда Сандърсън. Трес от Смарагдово море. После, да, април месец сме чели Хиляда сияйни слънца. Мечът на Кайген е месец май. Така бе. Така, юни. Какво сме чели юни? Тук тефтера ми този свършва. И трябва да търся други. Аз юни не съм чела книгата. На месеца, да не е на Пешо тази. Опа. О, Добре. защото от време на време там се промъкна и един трилър между всичките. Сега големият тефтер. Някакъв му беше. Не е тук. Защо не ги правят тия неща преди да започваме? Не знам. Така. Не знам. Добре. Сега. Така, май месец, мечът на Кайген, юни месец. Юни месец май беше на Пешо книгата. Само той е чете. Да, нещо. Трилърите не върват в фикшънтопия. Това е положението. Четат и ревящи романи. Не знам. Въпреки, че сега се избра едната книга, нали, е трилър, но да, аз затова майче не съм, юни месец не съм чела книгата на месец, така че сигурно е тази.
И аз не съм и точно за това и аз си мисля, че най-вероятно е било. Юли месец е била за връщане на Я Джаси. Там сме чели и Землеморие в другия канал. Мгм. И каква е била другата книга, не съм много сигурна. О, Изкрящия меч. Да, обаче това е в канала на Виктор. След като не успях да го пробутам в нашия, пробутахме го невъзможно. Аз не знам някой от тях, крайна сметка, дали я прочете, но тези, които я прочетохме, си останахме доволни. Добре, август месец сме... Какво сме чели? Юми. Юми Да. художеството. Отново с Андерсън. Тайните Мгм. проекти на Андерсън, 2 от 5 май. 5 ли са те от май? Да. Всъщност или 4 бяха излезналите. Септември осквернения съд ли беше? Ами тук сега не знам. Написала съм, че съм го започнала през септември, съм го завършила през октомври, ама Ами то май при нас беше септември, а пък октомври беше при Виктор. така ли беше? Мгм. Защото при нас октомври месец беше 5 пречупени острията. Да. Чакай, че това не съм го... 5 пречупени. Ноември какво четохме? Порталът на обелиските. Да, порталът. И декември И дяволите. това, между другото, е първата, втора книга, която сме избирали в канала. Да, Защото тези, порталът на които обелиските е втора. я чакахме с нетърпение. Да. Така е. И декември месец е дяволите. Това беше абсолютно ясно. Тук Да, тук даже просто нямаше никаква интрига и драма при гласуването. Не е като сега да се избират две, защото не мога да решим какво да четем. Избора беше категоричен. Мгм. И от всички книги, които сме избирали за книги на месеца, пуснахме една анкета, за да видим според членовете в канала, коя е книгата на годината в Fiction И то даже мисля, че и тук нямаше абсолютно никаква драма в гласуването, въпреки че се може да го пуснем два пъти. Бил по-драматично. Книгата на годината е... Януари месец канала стартира с анкети, безброй анкети по един, Няколко два, три пъти. волтажа. Да, и определено тръгна на болтажи. Аз не мога да повярвам, че всички анкети, които до момента, като изключим нали, книгата на годината, всичко друго завършва с някакъв болтаж. И почвам да съмнявам, че са наговорили нещо всички, за да ни е гадно. Има някакъв пъклен план, може би. Трябва да пуснем проверка пак на синоптика. Обикновено той ги прави. Опитва се да завземе властта. Така, ако някой си чете синоптика, нека кажем на хората, че в Фикшънтопия има иерархия, която иерархия не се спазва особено много, но тя е взаимствана от нефритен град на Фондали. Затова никой да не се изненадва и да се чуди, ако някой от нас се нарече Стълб, друг синоптик, трети Плъх. Плъхове ли бяха, бе? Мишки ли бяха? Бял плъх, бял плъх. Да. Той белия плъх е само един. Всъщност. И носача на късмет е само един, който носач на късмет го няма никакъв тази година. Но да, те са по-скоро от тези роли са по-скоро за забавление, не са нещо определящо. На Пешо му присъдихме синоптика, защото беше първия мъж в канала. И да, той само сява смут, общо взето. Сега тук видях, че съм си записала още една книга. Това е
от едно момче, което в края на годината се джойна в нашия канал. Не му знам името, защото и той с някакъв никнейм беше, но беше препоръчал, даже и ревю беше сложил на Червеният рицар. Това е някакво О, ново фентази на ProBook. Мисля, че пак ще бъде поредица. то е преиздадено, всъщност, не е, Преиздавано. нали, Не е да, съвсем много ново. да. Аха. Доколкото знам е преиздадено, имало го е преди години, а, но да, преиздадено. Между другото, това и аз искам да го чета, само не знам кога ще стигна с него. Не знам. Сега, ако Artline спазат обещанието си и издадат съвсем скоро Империя на вампири, мисля, че всички ще затънем брутално. Ами, Защото трябва да е този месец. Трябва да е този месец. Казаха, че има приоритет. да, ами може би февруари месец да я изтикаме да зачетане, не знам. Тя ще бъде на преордер от средата на месеца, значи ще дойде края на месеца. Аз го виждам февруари месец да е вампирски месец. То това кога не е спирало? Ние общо взето доста книги сме избирали, които все още са на приордер и ги четем последната седмица на месеца. А, да, и дяволите по същия начин. Той беше още на приордер, когато го избрахме. Да, да. Ами, Добре, да се върнем книга на годината в фикшн топия. Без никаква конкуренция. мечът на Кайген не може да бъде. Не. До година трябва да... Всъщност не до година. Ние сме вече до година, да, да. И аз така. Тази година ще направим няколко категории. Можем да направим за най-красива корица, най-красиво книжно Значи тяло. ние като Оскарите, може би да си измислиме главна женска роля, главна мъжка. Само звучава да няма да има. А всъщност защо не за Storytel, За който аудиокнигите. да слуша. Идея, идея. Не, между другото, аз това наистина си го мисля да го направим тази година, защото като цяло беше, нали, миналата година, като стартирахме канала, беше малко и Да. тестов период, доста от нещата не ги бяхме организирали, организирахме всичко в процес. Оня ден открихме, че нали, и половината там теми не се виждат, когато тагнеш Everyone. Може чак да кажа, понеже организацията тази година стартира наистина страхотно. Да. Но януари месец го пишеме дъждовен, нали? Още не сме се събудили от празници, прияждане и така. И всичко останало. От февруари месец започваме по-сериозно с... Но ние вече точно взето мисля, че се понапаснахме, знаем си къде куцат нещата, най-вече в анкетите. Да, да, определено. Добре, И да, кажи за мечът на Кайген. Защо според тебе се хареса на толкова много хора? А тя не е книга на онези, как да кажа, м- с многото битки, многото обрати, многото напрежение. В смисъл, определено беше за мен по-тиха книга. ами, в мечът на Кайген, нали, то и магията, тя не блести толкова, имаме елемент на магия, нещо, не нещо вау, да кажем, нали, като изграждане. По-скоро тук имаме едно семейство патриархално, имаме един начин на живот, който много наподобява кодекса на честта на самураите. Това се хареса много, между другото. По принцип, да, Фентезита завладяха отново пазара. азиатските мотиви, може би това, че
Имаше теми от това, нали, пропагандата, защото тук ще говорим с спойлери, ако някой, нали, не я е чел, да се знае, Ти 5 че минути. да, може да се изпуснем с някакъв спойлер, защото то няма как по друг начин да се представя тази книга. Това, че, нали, пропагандата, правителството изманипулира цял един народ да вярва в неща, които по-късно действащите, нали, смисъл, героите разкриват с цялата Значи за втори път, може би за ужасаваща втори или истина. за трети, аз фащам Ланг. Първо, че се съсредоточава върху жената като образ. Може би нормално, защото тя самата е жена. Как се опитва все още да се докаже в едно общество, което не я възприема толкова на сериозно. Това го имаше и в Кръв на Цветъл пристан. Макар да не беше, нали, не го усетих толкова като фокуса. Нищо, че се открояваше, някакси за мен там беше повече за съдбата на масите. Това, което се случва с много повече хора, докато по-малка група, нали, се облагодетелства от тях. А пък тук беше повече за един човек, за Ами тук неговия имаш свят. това, което нали, традиционно обществото очаква от една жена и какво е жертвала една жена, за да изпълни своя дълг и, нали, смисъл да преглътне себе си, за да бъде част от това общество. Защото главната героиня реално се отказва от собствения си живот в името на това да се подчини на традицията, да създаде семейство. После се пак преглъща себе си в името, нали, на децата си. И накрая какво причинява всъщност загубата, Това е мъката, която... нещо, което мен винаги ми е било интересно да го чета и също така е нещо, с което един автор може да изпъкне, според мен е тук. Точно с определени неща, които един нормален човек си казва, аз това няма да мога да го превъзмогна и няма да мога да го приема, а живота понякога ти поднася, нали, точно такива неща и да го видиш описано в една книга, как точно се случва, за мен си е талант. В смисъл, при това да го усетиш и да видиш, че в крайна сметка човека продължава, както се случва и в живия живот, защото докато си жив, ти ще продължаваш каквото и да се случи сега. Вече какъв човек ще си след дадени случки и травми, и болки е друг въпрос, но всички е този сблъсък с това. Но понеже мечът на Кеген, между другото, също не се харесва от всички хора. Аз забелязах някои настроения в Инстаграм. Някой беше написал, примерно, че му е тръгвало бавно в началото, други бяха разстроени, че края не ги удовлетворява, в смисъл, че някакси им седяло отворен. Но за мен цялата идея на книгата беше вътре в самата сърцевина. И аз специално не ми беше много... След средата нататъка и самия финал, за мен книгата вече беше приключила. Много преди финала. Мисля, това, което аз исках, го получих. Това, което автора е целял, може би, да представи, го представи за мен, с което ме спечели. И тъй като това е самостоятелен роман, не е поредица, там насетне финала беше окей. Ена Ланка, според мен, успява много емоционално да предаде всичките неща, през които минават героите. И прави са причастни читателите. Не знам дали аз, примерно, Кръв на Цветъл пристан, до някъде си бях замислила дали ми повлия толкова, защото съм жена и, нали, там има едно несправедливо отношение към жената като цяло и в един свят, който е създаден за мъже, управляван от мъже. И там имаше места, нали, места, където си избеснявах към цялото общество. И тук си бях замислила дали не ми повлия по този начин, защото съм майка. В книгата има загуба, нали, на дете.
Той има на Аз дете, има на любим човек, в смисъл партньор, имаше и други загуби, на любов. майчина, родител. Абе, въобще от всички ъгли на болката, като че ли се е опитала да... Първата любов, мечтата, нали, това да зарежеш какво искаш да бъдеш. Много неща, които според мен Не всеки човек в някакъв защото момент. защото си жена, защото книгата беше четена и от мъже. И Пламен, ако си спомняш, беше споделил, че на определени места също много се така разчувствал. Той даже, ние четяхме по едно и също време, нали, с него. В смисъл, вървяхме горе-долу по едно и също време. Мисля, че той ме питаше, си спомням тук как реагира, там как реагира. Ако не се лъжа, точно за мечът на Кайген ставаше дума. Така че не е книга, от която би се тръгнала само жената. В смисъл, ами всички. И мъжете. И Просто хората. Цяло. една пълнокръвна Е азиатска провокатор. драма. Просто си провокатор и то провокира от всички, в смисъл, по всякакъв начин. От една жестока сцена, която аз всеки път, нали, вече съм на ногти изправена след пролога на кръв на Цветъл пристан, но и тук за пореден път имаше някакви бруталности по отношение на насилието и убийствата с много така цветно описани сцени, в които скървища и, нали, всичките подробности, които ти обръщат стомаха, но отделно от това имаше, нали, описания на чувства по много Загива. болен начин. Значи, на мен също това, което много... Цяло едно селище, оставено на произвола, в смисъл, то е върха на меча, нали, меча на Кайген, първата отбранителна точка. И те са изманипулирани, са обучавани, цял живот са обучавани, нали, да устоят, да отблъснат врага. И в крайна сметка, когато този враг наистина идва, те са оставени на произвол, смисъл, те са обречени да умрат. Защото така са учени. Защото честта е нещо повече. Някой ще вземе да си помисли, че всички в книгата умират. Да не си помисли. Не, не, но тя създава тази атмосфера, че през цялото време усещаш тая обреченост, нали, смисъл, Да. ти не очакваш спасението. Поне аз наистина нямах усещането, че тази книга ще има хепи енд. Наистина. Краят всъщност е обнадеждаващ, което... Защото кръв на Цветъл пристан се свърши драматично. Да. Доста, докато пък тук имах усещането за някакъв щастлив край, въпреки всичко, което се случи, а то е доста кофти. Но Защото през цялото време е хванала е така сърцето ти, нали, в юмрук и ти през цялото време го си... стиска. И накрая го пуска. И накрая го пуска и ти си поемаш една дълбока глътка въздух и си удовлетворен. Странен автор е. Имаше някои странни неща и в двете книги, но цялостно на мене ми хареса. Успява да чувърка в теми, които не са клиширани теми, според мен. Нали, не е нещо, което често срещаш. Има и актуални наболели въпроси, които все още за мен са си... Мисля, те се случват и сега много неща от това, което мисля, че е хванала от историята като злоупотреби с народа и обръщането на убежденията и колко е важно, нали, всъщност да имаш критично мислене и да виждаш нещата от много ъгли. Това е нещо, което си важи и до днеска, смисъл. Тези зверства и насилия не са се случвали само в миналото. Те продължават да се случват и сега някъде по света. Има такива неща. Така че тя просто ги е облякла в магия и ги е сложила. Да, в кръв на Цветъл пръстен пак имаш такъв мотив. Имаш едни привилегировани, нали, един град, държава, където нали, уж са напреднали, върха на технологиите, всички останали, които са извън този купол, са диваци и така нататък. И в един момент тя стоварва истината върху читателя, че
реално нали, задават ти един въпрос, ако цялото общество е изградено върху жертвите на другите, нали, върху ам, Не, да, аз върху убийства, реагират много това хора. прави ли те съучастник? Или, нали, смисъл, доколко ръцете са и твоите ръце са изцапани с кръв, ако не си знаел върху какво се гради обществото и нали, не участваш активно, но пък си част от това общество. Интересни, не, много интересни теми е вкарала. Да, Интересни, нас морални, определено е етични, много. наистина е. Тя е млада автор. Надявам Се се. нареди сред топ авторите. Аз не мисля, че ще пропусна нещо, което тя ще издаде. Със Искам сигурност. да прочета всичко. И аз съм така. Надявам се скоро да има нещо. Не се чува нищо. Много се радвам да Артуан да издадат и всъщност тази поредицата, която се явява свързана с меча на Кайген. Да, тя май не е била много успешна. Мисъл и Не, да, не. не знам дали ще тръгне, но каквото и да издадат, аз бих го тествала. Мисъл от Аз съм се. Ланг. И аз. Определено откритие на 25-та. Две книги сме избирали и двете са мръсен топ. Мръсен. Да, добре, ами това е Мая. Ами да, още след поговорихме се за нещата, които са се случили в канала, коя книга определихме като топ. Обещахме се да бъдем по-организирани тази година в канала и да разиграем номинации и награди 2027. Оскарите. Книжните Оскари. Трябва да им измислиме друго име. Много пропагандно звучи така. Пак ще ни обвинат тук, че крадем идеи. Нещо друго. Наградата трябва да звучи по друг начин. Сега ще пуснем една анкета. И трябва да има и за златна малинка, между другото, защото не сме коментирали изобщо разочарованията. Аз все си мисля, че е загуба на време да се говори за книги, които очевидно не блестят в нищо, но хората искат да чуват и това. Не знам дали защото обичат цирка или в смисъл най-логичната причина. Естествено да се предпазват от такива заглавия, които но пак отиваме в теми, на мен нещо, което ми е харесало, на теб мога да не ти хареса и обратното нещо, което на нас не се е харесало, но както и да е. Аз имам разочарование, не малко всъщност. Аз имам, но никак не обичам да говоря за тях. Нали, поради простата причина, че това, че на мен не ми е харесало, не означава, че на някой друг няма да му хареса. И аз не обичам да се влияе. Просто аз миналата година моите разочарования са от към класическите заглавия. И между другото, от книгите, които сме избирали в Фикшънтопия, нямам баш разочарования. Аз имам няколко книги, които пропуснах да чета. Едната беше трилъра. Юми не успях да сваря, да я прочета и не я пропуснах, въпреки че много искам да. И тази година ще се поправя грешката, но примерно от класическите заглавия Урсула не се разбрах с нея, не можах да завърша първият разказ за магиосника, докарах до някъде, стана ми много скучно и реших, че няма смисъл да се мъча. Също така самите богове и нея не я довърших. Стигнах до втората част с меките и първата ми беше по-интересна, признавам се, беше ми интересно, но втората започна, стигнах може би до средата и в един момент усетих, че прекалено се измъчвам, не ми е интересно, не искам да знам
какво ще случи и я оставих. И аз И третото ми е разочарование. не се впечатлих от нея. Довърши ли? Не, довърших я. Самите богове си я прочетох до край, но аз съм чела преди това фундацията всичките и мен страшно много ми хареса, така че самите богове лично ни бледнеят като идея и като всичко. Въпреки, че Азимов е известен всъщност с идеите си в книгите, а, не ми допадна. Беше натоварена с много такива термини и разни неща, които само ми товариха още повече историята и това ме напрегна. И след това с тия мек ляв, десен прав и не знам си какво, Да. не беше моето. И аз там се отказах. Иначе първата част наистина от към идеи, като се замислиш, нали, коя година е писана книгата, да ми беше много... Така, имах интерес към сюжета и какво ще се Може би да разкрие. направим следващото видео за разочарованията. Защото там това ще стане 3 часа. О, чакай само ти кажа и третото ми разочарование от миналата година е Капитан Немо. Само, че не я довърших. Обаче довърших с много голям азор. Разбирам колко новаторска е била книгата си, нали, за времето си, когато хората са нямали телевизия, жадували са да посещават някакви различни места и оценявам го, но в днешно време на мен ме беше много тегава. Беше ме като все едно четеш сценария на филм от National Geographic. С всички малки подробности, ама колко мили, нали, ще изминат за един час, те могат са раздробени на съставни части, колко хиляди цвята може да се... Дали, един хамелеон, който може да пресъздаде там всичките хиляди цветове, как много подробна, изключително описателна и лишена от някакъв драматизъм, смисъл, беше ме все тая дали ще потъне подробница. Аз имам разочарования от любим автор, от класическо произведение, на романтичния фронт също книгите, на които попаднах, по-голямата част не ми харесаха. Не знам дали заради сюжет или там имаше проблеми с преводи, но не са малко нещата, които бих могла да кажа. И не са само в един жанр. А пък едно от най-големите ми разочарования идва именно от Брандън Сандърсън, така че това също е... Да, има една негова поредица, която не мога да завърша. Стигнала съм до последната книга и значи предпоследната я изтиках на сила. Бях на косъм от DNF. Ян Кадълта, да. Моля? Тази Ян Кадълта към небето. Да, младежката му към небето. Първата беше много приятна, между другото. Да, съм чела само първата, ние пак заедно я четахме. И третата започва да става едно... Всъщност, не знам втората дали тя не почна да... Не, и втората беше интересна, но нататък за мен лично, не знам, е така. И реално, последната книга, не знам дори дали ще я прочета. Няма значение, че ще стане 100 часа, викам да приключваме и другия път ще правим видео да нахейтиме всички книги, които не са ни харесали. Ще бъде много продуктивно. Да. И гледаемо. Да има хляб. Време. Тази година все още не е имало никакви скандали, така че... То е само 8 януари, моля се. Има време. Ще поправим това. Абонирайте се и следете за скандалите. Okay. Ами, Теди, пожелавам ти успешна
седмица, още няколко дни, много прочетени страници и ако успеш завършиш още една книга от TVR, ти си нашия герой в Фикшънтопия, знаеш. Мерси на тебе също. Нека силата бъде с тебе и тази година. С всички останали. Да попадате само на хубави книги. Да сте доволни. В описанието ще намерите линк към Discord канала, линкове към нашите самостоятелни канали, където си качваме и ревютата по-подробни на книгите, които четем. Благодаря ви, че изгледахте това видео, което никак не е кратко, и до нови срещи!